Hello. Здравей, Йоса! Добре дошъл! Здравката ми е напред, така че няма да ти пречи. Ема, спокойно. Саша ще е дръпна още. Добре ли пътува? Да. Здравей, камера! Здравей! Почнахме още от вчера, ама... Животът камера е хубав. Но този не е. Неговия живот не е хубав камера. Виж камера, ще си позволя да ти разкажа една история. Една история ще ти разкажа камера. Камера, аз като тебе бях просто предмет. Нещо, което хората не харесваха, но камера, след това станах по-висок от вратата. И това започна да ми създава проблеми, камера. Опитвах се да бъда полезен за света, но винаги удрях главата си във вратата, камера. Нещата не бяха добри. Нали такава се? Да. Но той няма как да знае, понеже никой не си удра. Никой не си удра главата във вратата. Васела, удръш ли си главата във вратата? Ей, космите ми такова. Космите ли ти такова? Е, знаеш ли се става? Яката работа, Васела. Я те питам. Един въпрос. Давай. На дебеля даваш ли? Яко. Е, това е. По цял ден. Давай. Добре дошли на втория ден. Тук всичко е трупове. Найс. Говори за себе си. Господин Мирата спи. Тя ме на закуска. Вашият любим Хеван Мулето. Аре, махай се. Да, както винаги иска да се маха, винаги когато аз снимам. Пис. Хейзел Грил. Тост не го знаете, а? Къде ти е? Twerk for me, bitch! Давай! Котио! Бата, котката ми се раздава повече от теб. Ти си толкова медена, толкова медена. Да. Като отделен град. Да. Много голям Люлин. Много яко тук. Елинки, айва да разнобудиш масло глед. Какво искаш? Да те видим на камерата. Защо? Да помахаш за влога. Ти си... Say hello! Умрях. Я да видим къде сте пила. Рипскинс. Той искаше да умръзва, ама накара да застане. Преплела е крака там. Ага, ето го Васето. И той влога тука. Влогва, влога. Ето е Нели. И нейната приятелка. Нели, що не влогваш? Защото нямам камера. Защо нямаш камера? Защото нямам спонсори. Защо нямаш спонсори? Не знам. Всички виждаме ревютата на Minecraft сервери, които правиш, Нели? Да. Те не купуват ли камера? Не, за жал. Мене едни хора ми поискаха да им направя ревю, аз им казах 300 лей, те се отказаха. Да, но. Се ти, за колко правиш ревюта на Minecraft сервера? Не за. Тайна. Виждате ли? Масето е шано плано. Той няма да разкаже ноу-хауто, това е положението. Много е хубаво на планината горе. Калина иска да умре. Аз не искам да умра точно. Шо бе, Калина, не искаш ли да умреш? Вижте така си като мене, виж. Тройка. Здравей, Васе. Дава тук ни кадър. Ще ме смажа. Да зум аут не мога. Не, маниче. Ма не е буткнато. Него как ме бута. Той е моето дете. Здравей, камера на Васет. Дай да направим влогсепшена. Дай да направим влогсепшен. Ето така. Тум-тум-тум. Десет часа по-късно. Продължава да спят. Плюс имаме бонус човек. Йо, как се крия? Субскрайб!
Ew. Теграми го писаха. Как ми лепкат краката направо наистина? А! Сменили са си позициите. Не сте пили доста. Ма аз не скапих. Ужас, ужас. А, едва тук, това някакви снимки. Здрасти! Ех, майко! Ех, майко! Голя крака. Кръчен. Ям се поле. Как така? Покажи ме мене, да. Гостовете от Трит в Инстаграм, фоллоу. Как си знаех, че това ще го направиш? Ето, дава. Че от опито и го зная. Напръсто и го зная. Пролет почва евента. Пролет почва евента. Най-обичам жарко лято. Да сера върху трева. Така ме пише госпожа. Да, че от опито и го зная. Ти просто искам да видя запис. Влизат сламки в газа. Влизат сламки в газа. Най-обичам. Кой се ре? Палатка тук, тук. Ще си опана. Я опани палатката. Не може. Много сложно. Тя ще е ниска палатка. Те спортните деца ниска. Да, да, да. Тента. Първо опъвам палатката, после опъвам майка ти. Седеш да мириш на джаковица. Да, бощада, бощада. Що ме кажеш, бе? Да, боклука, човек. Иска да ми сложиш бъбълче. Хеване, тая кърпата за 22 лева, не? Да, за 22. Виж, това е кърпа за 22 лева. Кажи, Юра, ми ще играме. От левчето. Ама от не, от една госпожа. Кое прави тази кърпа 22 лева? 22 лева. Инвестира на ези диаманти, златни кунци. И ето тук може да видя малко ахати и така. Да. Коло, коло, рип, тиби, диби, дип. А той дори не беше пиян. Какъв е този дъшак? Това да го качиш във Вога. Коло, капа. Коло, рип, тиби, диби, дип. Какъв е този дъшак? Копирайт му за прекрасно. На лайното перо, перо. На перото муха, муха. А още не е пил. На мухата бълха, бълха. А на бълхата планктон. Туп, туп. Коло, коло, риф, тиби, диби, диби. Вече, вече. Така ли си лята с бившите? И аз така правя, така че внимавай. Когато си течност. Това ще отисля не спрямо. Ай го реши това. Край, край, стъпи. Да фори слава. Дръпте се назад до петата, виж. Там беше. Комплексът била, комплексът. Дай сравнение. На обувките? Не, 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 чакай, това е истинското сравнение. What the fuck? Примерете спадките. Аре, отивам да взема готи. Така да ще го мериш, защото аз правя така. Аре де? Аз съм най-документирания Assassin's Creed на света. И сега се разплюкаш. Давай. Никога. Опа, опа. Мале, мале. Мале, мале. Дай му газ, дай. Да си паркираш колелото вътре. Сега тук ти трябва да го докосна. О, вижте, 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 намерих камерата на Васето. Holy shit, пускаме в продавалник, тази камера може да я купите с промокод GCC. Да. Между другото, лечите, знаеш ли, какво си мисля? Абе, бяха ми... Тихо там. Бяха ми разправили, че Васето има много малка пишка. Не е вярно това нещо. Не мога да потвърдя. Не мога да потвърда. Не съм чувал, че... Аз съм чувал и аз. И аз, да. Васе, върхаме. Васе, верно ли имаш малка пишка? Не. А, има малка пишка. Кимно, бачо, не. Ето виж, например. Митач. Митаче. Митаче. Кажи. Ти имаш ли малка пишка? Форфа. Да.
И аз имам малка пешка. Няма нищо срамно, виждаш? Любо, здраво. Що аз трябва да се няма срамно? Ко ме буташ, бе? Ужас. Транзити. Ще стои отвънка. Моля? Чакай. Леко, чакай, тук има препятствие. Препятствие, майко. Чакай. Без предимство сме тук. Са на къде? Насам. Дай газ. Бързо. Ой. Не ме убивай. Не бъд. Дай, Физе! Физе, дай му! Изроди! Раздай се! Ти си видно, ти трябва да го чистиш това. Аз? Ти го разня. Аз точно да. Шаруле, тази вече ще бъде... Иде да му сереш, бат! Абе, си една рецепцията. Дай. До смърт. Приключи. Когато си Аладин. Тя вам писано някакво ваше. Покажи себе. С корона на главата. Турбана.
Гочука. Три Гочука. Това е бахти тролския душ. Пуснал го на такава хладка вода, смисъл просто да не е студена, с надеждата да спести вода. И по едното време, както сидиш и пуска врела, аз такъв... Да, бе, аз за това днеска врещях толкова жесток. Помислих, че някой ми пуска студена вода. Аз мисля, че има тролвата ми. Не, аз бях в това. И като пуснеш туалетната и ставаш тойнк. Някой му гази и аз врещих къде за клон вътре. Готи, защо се прави на лагве да не показа истинската си рели... Внимание, в този клип Вената ще пее. Baby, you light up my world like nobody else. Вената. Него няма какво да коментирам. Аз съм Дидо Ди, а това е моят специален епизод. Нещо. Ники Чено отново е тук. Здравейте, пичай. Здравейте, аз съм Стигна и Бее. Здравейте всички, които ме гледате, аз съм... Майка. Здравейте машини, аз съм Мут Ливър. Здравейте на всички, казвам се Хейзел. И здравейте, аз съм Нели. Събрахме се! Събрах си камерата! Йей! Какво те вдъхнови? Ами когато започнах се занимавам с това, много бях запален по игрите, исках да споделям забавлението си, исках да споделям момента. Ще видим първо дали това пич е жив. Пич жив ли си? Чиш! Се забавлявам с други хора и... Здравей всички, аз съм Готика 47 от Върхест TV, а ето това там до мен е... Ма копон тук, момчета, има копон. Готик! Готи, какво се прави в Team Fortress, бе? Трудно е за обяснение, човек. Смисъл, Team Fortress е ново. Видеотата и стримовете бяха един много добър начин да направя това. Дей да пушиш цигари, бе, ей! Няма пушите цигари, деца, не е вредно. Не е вредно. Не е полезно. Проблемите, които възникнаха. Може би най-големият проблем до момента беше свързан с една година пакта. Казаха, че хората стигали чак до НДК-то и излизали от подлеза. Имало проблеми на улицата, по някакъв начин сте ги задръстили тези улици, не знам как. Тъй като, както повечето от вас знаят, не сме от най-добрите организатори и малко сгафихме и се наложи да прекараме абсолютно целия ден навънка в парка пред микстейп. Чукна на дърво, не се беше случило нищо толкова сериозно. Полицията изкара всички навънка и за наш късмет имахме паркче горе, и то доста голямо паркче, тъй че евента продължи, въпреки че не бяхме вътре. Евентът продължи отвънка, говорихме си с вас, бяхме седнали на пейки, на тревата, подписвахме автографи, трънкахме си и като цяло беше супер яко. Крайна сметка беше забавно, така че всяко зло за добро. Кой е най-успешният ти клип? Най-успешният клип, поне според мен, не е клипа с най-много гледания, а клипа, който наистина правих с огромно удоволствие. Това е клипа от влога на нашата книга. Не знам, още не зло снил с това. Защото този клип е събран всички моменти, които ги преживяхме заедно. Бастер! Нека само да не прекаш. Хубаво, има джакузи! И просто се получи, по мое мнение, много добре. Единственият проблем беше, че камерата беше тежка пупня, но се получи. Кога за първи път се срещна с твоята публика? За първ път се срещнах с моята публика пред общината в Пловдив. Беше спонтанно решение да напиша, че съм в Пловдив, ако някой от Пловдив иска да дойде. Така се запознах с моят много добър вече приятел и модератор Крокс. Много поздрави за теб, Крокс. Мисля, че това беше първи момент, в който се запознах с публиката си. Първият път, когато се срещнах с хора, които ме гледат. Здравейте, пичове, добре дошли. Добър вечер. Това е Пловдив влог 1. Защо фонтаните не пеят? Кога за първи път се запозна с някой от пакта? За първ път се запознах с някой от пакта преди 27 години. Тъкмо тогава се беше родил брат ми Дидо Ди. А, здравей, мистър Джакпот. Сега кой е зад камерата? Толкова си беше, стига толкова. Искам да съм популярен. Кога се видя с някой от пакта на живо? Ами на една година пакта аз успях да се срещна очи в очи с Дидо Ди. Ла-ла-ла-ла-ла. Хева малко, ла-ла-ла-ла. Аре, песня, ма да пееш, човек.
Което си поискаш, е? Само без Горгород. И без Parkway Drive. И без някакви други отзовна. София! Добре дошли! Тази песен се казва... Пляскайте, хора! Преди това, единствената връзка, която имахме с него, беше скайпа и като цяло виртуалното. Но това не беше кой знае колко интересно. Да, беше забавно да правим клипове заедно, но още по-яко беше, когато ние се срещахме и успяхме да заснем видеа заедно. Освен това, задахме си много въпроси, разменихме си толкова много информация и това беше едно невероятно изживяване за мен. Кой е най-забавният момент, който си имал и с кого? С някой от пакта ли? Хайде ръцете горе! Оле няма от DJ Полита! Let's go! Атака! Как виждаш пакта след 10 години? Виждам го като едно пораснало общество. С цел да намери все повече талантливи хора. Какво те накара да се захванеш по-сериозно с това, което правиш? Ами това нещо, което ме накара да се захвана по-сериозно е именно общността пакта, защото хората в нея са страхотни, а всичките колеги, с които записваме видеята, са изключително готини, позитивни хора. Блей! Всеки от тях има много-много специфичен характер и това допринася за палитрата, която се казва пакта. Наистина, изключително с голямо удоволствие за мен да записваме видеа заедно, да се лигавим, да правим нещата както трябва понякога, когато трябва да бъдем сериозни. Винаги всички сме сериозни. Добре, в такъв случай мисля, че... Ой, кой беше това? Помпактус. Презърваш това, човек. Тежък щоинг, тежка влоговица. С Хеван, примерно, или с Вената и Файс, с двамата скамази, приготвяме страхотни неща, които скоро ще разберете. Абе, ти що снимаш, бе? Ти що снимаш, бе? Наистина, адски много неща има, които правим заедно и всички те ми харесват мега много. Дори самия факт, че не се виждаме наживо често, в момент в който се видим, се държим сякаш, всеки ден се виждаме като най-добри приятели и живяването е страхотно, наистина. Пакта сила. Как минава твоето ежедневие? Мия зъби. Влизам в банята сутринта. Така. Влизам в банята. И се обръщам. И какво е това? Разхождам мамия. Тихо, не мога да го разхождам изобщо. Защото вънка е супер студено. Къде си мамамо? Къде си мамамо? Къде си мамамо? Кръченцето дай. Това е в 5 часа след обеда. Стримвам. Записвам някой клип. Доброто продухване на киселото зеле. Така, сега, хващаме. Трябва да се продухва, за да се вкарва кислород. Лягам си в 7 сутринта, ставам в 5 часа. Изключително скучно. Изключително скучно. Какво мислят близките ти за това, с което се занимаваш? Майка ми и баща ми, между другото, са много горди с това, което се занимавам. Здравейте, хора, аз съм Джудоди, това е големия Джудоди. И им харесва, че хората ме харесват и някой път дори брат ми го спира, той да е, повече хора го знаят, но главно близките им харесват това, което правят и ме подкрепят във всяко едно нещо, което реша да направя, защото винаги, като съм решил да правя нещо, го правя, винаги е било успешно, се надявам, че занапред ще продължим така. Какво не виждат хората пред камерата? Какво не виждат хората пред камерата? Като цяло, лошите моменти... Ми, такива неща става с този стрим, бу. Ако пръдна, ще се сърди ли, ако чай се мътна. Майка, се спърдя то. Провалите... Освен ако вие самите, разбира се, не искате да ги споделите, и лично аз смятам, че в видеята виждате как да обясня само най-хубавото от мен. Само това, което аз реша да споделя. Дидо е бременен от Noob Cleaver и затова Noob Cleaver се покрива в момента, защото не иска да си плаща детските. И другото е, че имат тризнаци от Дидо преди това. И сега пак.
И затова Noob Clever го няма също. Не е съвсем. Не бих казал. Кои са най-интересните моменти, които си споделил с публиката си? Това за мен определено са влоговете от пътуването ми до Америка миналата година. За мен беше изключително удоволствие да споделя с тях какво видях в Чикаго. В момента вие ставате свидетели на Чикаго 360 Tour, кулата, която е четвъртата по-височина сграда в Чикаго. И както виждате, гледката е уникална. После е в Майами. В момента се намираме в едно много палместо място. Много топло и влажно място. Инак казано, намираме се в Майами Бич. На Бахамите. В момента се намираме на круизен кораб. Този гигантски круизен кораб, както може би разбрахте. Огромен. Има асансьори вътре. Има 9. Мисля, 9 или 10 етажа. На самия круиз. Кораба. Мисля. Много приятно на стенце. Много съм доволен. Казвам. Страхотно. Тук има всякакви забавления за хората и за гостите. Много яко. Прекрасно преживяване и много се радвам, че успях да го запиша и да го кача под формата на влогове. Не описуваме изживяване. Затова единствения начин, по който можех да ви покажа как съм се чувствал е чрез тези влогове и наистина се надявам те да ви харесват. Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за това какво вие не виждате зад камера. Права ли, които ние ютуберите класифицираме като забавни и досадни? Защото никой не иска да гледа... Как започна всичко? С тежка прадня. Штоинг! Де***! Как ми влиза в който това? Как го изрежва? Тежка кътня тука. Пуп! Пинг! Штоинг! Штоинг! Тука ви пускам няколко такива транзиции. Така... Корекция. Здравейте, машини! Така, как започна всичко? Беше, че виждах потенциал. Ще пръдна. Тежка попня. Гадна ли бе? Оу. Факта, сила. Майко. Какво те мотивира да продължиш същото, което ме мотивира да се вдъхновя? Що? Същото, което ме мотивира да се вдъхновя е малко. Добре, това няма да го отговоря. Направи на камера това, като го направих, ще ме включиш тежко във въпросите. Оу. Какво те накара да се захванеш по-сериозно с това, което правиш? Яка ти пари, брат! Smoke weed every day. Капа. Това е за мен, да? За мен? Не, за мен, да? Не. Давай. Заповядайте отпред! Васко! Разпочатай колана, Васко! Как се чувстваш в момента? Пак е, искам само да кажа, че на Васко си не по-хубав, колко на тебе съжалявам. Извинявай, свободен ли си до вечера? Тежко изнасилване на Готика. Готика бива изнасилен! Хема ли искаш да стройка? Имам нещо за тебе. Дай му! Дай! Кой се събрал долу, бе? Съжали ли си, че искаш Ай. Да легна върху те? Ако ме щупиш върху... Oh my god! Големия човек!
Сигурен ли си, че искаш да легна върху тебе? Пак те питам. Давай, Димитри. Аз представям как лягам на земята, съм изтъпъдем бутна врата, че аз за груз и аз повече не отговорим. Ние сте шанс да ти стъпвам на врата. Поправите там, бе. Аз съм напълно се ебал врата. Поправите на първи етаж. Да, бе, аз го обарвам. Правят мизери. Съседите от долния етаж. Тук не мога да определя на какво ми мирише на крака. Ами, подуши. А, до маратонките ми си, на крака. На крака, на пица, на повърнато и на пот. Само по... Е! Ема чу! Добре, комбинацията колко крака виждаш в стаята ми, кажи. Тя пробна! Двойно на хората! Да! О, ако някой път ми...